И позволя да бъда днес. Снимам Minecraft Livebolt. Livebolt, както казах в миналия епизод, ми пуска с някакви айтеми, като добре, ние сме от червения отбор. Качам. Това би сините. Откъде ако са ги с които са го... И ако станаме хора излезах от сървъра. Сега сме от сините. Що нали без искам да излезах от сървъра. За да бием червените. Един червен пазна. И сега ще иска... Ще сте с реклами. Сега ще излезе още една реклама. След секунда и половина. Добре, видяхте за знака. Да, вижте знака от сините. Ясно от сините. Е знак. Не може да си червени. Не му бейте. Трябва да бейте. Червените. Убиха ме. Гледай. Заради те скелет ще ги излезах от сървъра. Добре, сега пак вземат сините. Взема малко дърво, така на 48. Супер. Имате в тези епизоди и чао.